думи от мен. След това, което беше казано толкова мощно, наистина плътно и гъсто от Недялко Славов, председател на журито, от Митко Новков, ще кажа само това. Може би всички вие сте усещали в живота си чувството да не вярвате, че нещо ви се изсипва отгоре. Така модерно да се казва, ви се случва, но и случва така, то може и да е случайност. Да бъда член на журито на Иван Николов за мен наистина е чест. В най-искрен смисъл и то да бъда с Недялко Славов и с Митко Новков заедно в една комисия, моето мнение да се търси. И тук ще си позволя, Божана, извинявай, не знам дали излезе цяла те поправя, че ти казваш, че за Недялко твоята книга 432 херца, честито, приятели, за телефон не се говорил. Аз лично съм написал цяла статия за култура за нея, както и за великия му роман преди това, на портрет на поета като млад. Позволил съм си да занимавам хората. Не, не, защото си заслужава. Български хора работят. С какви хора работя, да, с какви хора работя. Да, затова само, Божана, извинявайте, поправих, че пишем за Недялко и за 432 херца, защото е жестока книга. Но от тук нататък, както е изкован терминът именно от него, мисля, цитира го и Митко, високосна, много сложна година за българската поезия в този смисъл, че на нас ние се видяхме в чудо. Аз като получих книгите, целият пакет с книги, мислих да се обадя на Божана и да кажа, какво правите, хора, бе? Имайте малко милост. Какво се чете такава добра поезия в такъв обем? 52 книги само. 52 книги. Миналата година бяха 70. Точно, 52 книги. В един момент наистина се видях чува. Седях, четях. Беше казано вече, поезията е такова нещо, което за разлика от прозата, естествено, характеристиката, се възприема толкова лично, толкова силно, мощно, както каза Митко преди малко, за мощността, за различната стилистика, за различните тенденции. Чудили сме се, не сме, между другото ще признам откровено, не сме се съветвали пък крайно много един с друг, защото се познавам и знам кой на къде ще го повлече. Но общо взето стигнахме до едно съгласие, което винаги, разбира се, ощетява някой, но няма как. Относно това, което Божана каза, направи ми силно впечатление за съвестта. Всички знаем, че в една малка България, в литературните журита и журитата изобщо свързани с раздаването на някакви награди в областта на културата, съвестта е най-важното нещо. Аз лично, поне за себе си, но мисля, че бих могъл да се ангажирам и от името на останалите двама членове на това жури, мога да кажа, че съм гласувал само по съвест. И съм мислил само по съвест, и съм чувствал, и съм преживял, преглъщал и преживял тази поезия само по съвест. Няма лобистика, няма някакви интереси, за себе си лично спокойно мога да кажа, че е така. А относно това, което прави наистина Женет 45, съжалявам, че се повториш, излезе, че сме се събрали да си разменяме благодарности и комплименти, но наистина е така. В едно друго жури няма да споменавам неговото име, защото просто, разбира се, лоялността изисква да не е така, там не мина. Аз искам поредицата от стихосбирки на Женет да вземе и заради илюстративното, да го наречем по-скоро визуалното си оформление и разбира се заради самите текстове да вземе награда и то много голяма. Това не стана, но всеки мисли за себе си. Аз лично бях за това. От друга страна, накрая съм така, че делото на Божана, безспорно за българската поезия, е абсолютен факт. Изключително силна година. Аз самият се шашнах, следейки процеса, колко наистина, както казаха и Недялко, и Митко, колко силни, различни, интересни, заливащите поети от всякакви страни, с най-странни свои своеобразности. Така че, прекрасно. И бих искал да поздравя и виждам тук господин Йордан Велчев за Балканския човек. Поклон. Благодаря ви много. Ами така, дойде време.